Предсрочни избори на 5 октомври. Политическите партии постигнаха съгласие за датата. Президентът ги свиква в неделя за приоритетите в държавата. МВР и ДАНС разследват опит за дестабилизиране на банковата ни система. Управителят на БНБ потвърди за организирана атака срещу голяма банка. Европейските лидери номинираха Жан-Клод Юнкер за поста председател на Европейската комисия. Добър вечер. Това е по света и у нас. Политическите партии се обединиха около датата 5 октомври за провеждане на предсрочни парламентарни избори. В неделя предстоят консултации при президента. Детайлите по темата след малко в емисията. И другата водеща новина днес. БНБ и МВР предупредиха за организирана атака срещу български банки, без каквито и да е основания. Вече е образувана проверка кой стои зад появилите се слухове и спекулации в интернет, че Първа инвестиционна банка е нестабилна. Това обяви вътрешният министър Цветлин Йовчев след разговор с главния прокурор Сотир Цацаров. От БНБ определиха пуснатите информации като епидемия от злонамерени слухове и гарантираха, че банковата ни система е стабилна. По думите на Искров, подобни криминални действия са пряко насочени срещу спестяванията на всеки български гражданин. Премиерът Пламен Орешарски увери, че държавата има достатъчно механизми да гарантира парите на хората. В изявление управителят на БНБ заяви, че банковата система функционира гладко и безпроблемно, но е атакувана с безпрецедентни и злонамерени слухове. Иван Искров уточни, че от вчера Първа инвестиционна банка е подложена на необосновани атаки за финансовата й стабилност. В последните дни се прави опит за дестабилизация на държавата чрез организирана атака срещу български банки, без каквито и да е основания. От вчера, насочена към една от най-големите от тях, Първа инвестиционна банка, тази атака се провежда чрез епидемия от слухове и злонамерени публични изказвания. Подобни криминални действия са пряко насочени срещу спестяванията на всеки български гражданин и срещу финансовата стабилност, като основен елемент от националната сигурност на страната. Българската народна банка заявява категорично, че ще използва всички свои средства и ресурси, за да гарантира спестяванията на хората. Обръщам се към парламента, правителството и президента на Република България за подкрепа на нашите действия в защита на финансовата и банковата стабилност за доброто на България и нейните граждани. Настояваме компетентните органи, в това число прокуратурата, Министерството на вътрешните работи и Държавната агенция за национална сигурност, да приложат цялата строгост на закона срещу разпространителите на неверни и злонамерени слухове и спекулации. Вътрешният министър Цветлин Йовчев заяви, че след разговори с главния прокурор вече е започнало разследване. Без да споменава конкретни имена, Йовчев разказа, че атаката тръгва с публикации в интернет. Имало е атака и през интернет, и през мобилните телефони, като са разпращани такива СМС-и, които да обезпокоят хората, включително масово, включително и на случайен принцип. Целта е била да се разпространи слух, който да дестабилизира определена банка. Това, което предприехме от вчера, съм провел консултации и разговори, както с представители на банката, така също с представители на БНБ. Тази сутрин с министъра на финансите, включително имахме среща с главния прокурор, с председателя на ДАНС, включително и при президента имахме среща. Това, което в резултат на тези разговори мога да кажа, че се затвърждава моето убеждение към момента, че банковата система е стабилна. Йовчев отговори и на спекулациите, че днес служители на МВР са влизали в банки. Няма нито идея, нито в момента някой въобще е мислил и е планирал такива действия. Нито ще влизат квестори в която и да било банка, нито ще влиза прокуратура или ДАНС в която и да било банка. Според Йовчев, банковата ни система е много по-сигурна от други в Европейския съюз. Беше категоричен, че хората не трябва да се поддават на слуховете и даде пример със самия себе си, че има сметка в ПИП и не смята да тегли парите си. В момента трябва всички да са изключително внимателни в говоренето си. Защото това е една система, с която не бива да се играе. От Брюксел премиерът Пламен Орешарски също потвърди, че няма повод за притеснение, защото държавата има достатъчно механизми да гарантира парите на хората. Той предупреди обаче, че банковата система не бива да се превръща в залог на политически интереси. Изключително важно е в този момент банковата проблематика да не влиза и в политическото говорене. Нещо, което ми се струва, че в последните дни го наблюдаваме, макар не и толкова отчетливо, но
Не е хубаво чисто икономически и банкови проблематики да се използват за очевидно предстоящи кампании. От Комисията по финансов надзор също обявиха, че проверяват лица и медии за злоупотреби с финансови инструменти, изразяващи се в разпространяване на невярна или подвеждаща информация. Те са провокирани от различни коментари през последните седмици във връзка с Първа инвестиционна банка, КТБ и Булгартабак Холдинг. От Комисията предупреждават, че ще бъдат безкомпромисни към онези, чието изказвания и публикации са неверни и дестабилизират финансовата система. Ако Комисията установи данни, че са извършени престъпления, ще сезира прокуратурата. В официално съобщение до медиите от Първа инвестиционна банка заявиха, че разполагат с достатъчно пари в брой. В съобщението се отбелязва, че банката е обект на безпрецедентна криминално организирана атака и че няма банка в света, която може да издържи на подобно нещо. Само днес институцията е изплатила повече от 800 милиона лева на свои клиенти. Банката разполага с достатъчно пари в брой и с различни инструменти, за които е необходимо технологично време, за да бъдат налични. Затова в събота и неделя няма да обслужва клиенти. Банката ще обслужва нормално клиенти от понеделник, се казва в съобщението. Президентът Росен Плевнелиев остро осъжда целенасочените опити за дестабилизиране на банковата система. Държавният глава призовава гражданите да не се подават по никакъв начин на слухове и спекулации. Българската банкова система е добре капитализирана и се регулира добре и се ползва с доверието на международните пазари, се казва в изявление, разпространено от прес-секретарията на държавния глава. Президентът апелира компетентните институции в кратки срокове да предприемат необходимите действия и да приложат закона в цялата му строгост спрямо виновните за опитите за дискредитиране на банковия сектор. Парламентарните политически сили бяха категорични, че постигането на съгласие между тях е крайно необходимо в момент, в който организирано, чрез слухове, се прави опит да се дестабилизира реално стабилна банкова система. Едни съзряха опит да се бутне валутния борд заради бизнес интереси, а други видяха политически мотиви в тези опити. Въпросът е колко бързо и как трябва да се викне Международния валутен фонд. Още веднага трябва да се викне, за да почне да прави преговорите, включително и най-вече експертиза, която да успокои държавата. Включително да се имитира веднага нов дълг и то от поне 5-6 милиарда, поне за да успокои хората. В такива ситуации политическата зрялост, държавническата отговорност предполагат държавата с цялата си мощ да се изправи срещу опити за дестабилизиране на най-стабилната институция в България. Кой го цели? БНБ и банките. Няма съмнение, че постигнатото съгласие днес между основните политически сили е много силен знак към всички български граждани да бъдат спокойни, че има държава, която няма да допусне да се засегне да се засягат интересите. От това, че някой се опитва да нагнетява атмосферата, е очевидно. И то е явно с политически цели. С политическа. Не коментирам. Не коментирам. По проблеми на банковата система България има право да говори само един човек – Иван Искров. И коментарите на извън парламентарните партии. Председателят на България без цензура Николай Бареков е категоричен, че подкрепя всички действия на държавата за подкрепа на банковата система. По думите му трябва да се действа бързо и безкомпромисно, защото определени бизнесмени имали полза от падането на валутния борд. В специална декларация от Реформаторския блок заявиха, че сигурността на вложенията на гражданите и банките и стабилността на валутния борд в България са вън от съмнение, тъй като банковата система у нас е от най-консервативен тип, което означава ниски нива на риска за парите на българите. Според Ивайло Калфин от АБВ са виждали изключително слаби институции, които допускали сериозно разклащане на финансовата система, а това можело да стигне много далеч. Законодателството у нас гарантира сигурността на влоговете. Създадения за това фонд има близо 2 милиарда лева. БНБ има и други буфери, за да гарантира парите на хората и фирмите. От Централната банка подчертаха, че влоговете във всички лицензирани от БНБ банки са защитени със специален закон. Единствено БНБ може чрез средствата за масова комуникация да извести обществеността за проблем с определена финансова институция. Всяко разпространяване на невярна информация за банка подлежи на наказателна отговорност. Това е записано в Закона за кредитните институции. Ако това се прави чрез медии, наказанието е още по-строго.
Банковите депозити са защитени със специален закон за гарантиране на влоговете у нас. Той гарантира сигурността на вложенията на стойност до 196 000 лева, ако се стигне до отнемане на лиценза на някоя банка. Тези 196 000 лева включват главницата и начислените лихви. Фондът за гарантиране на влоговете защитава депозитите във всички банки, лицензирани от БНБ. Това означава, че ако, например, имате влог от 30 000 лева, сумата, която ще ви бъде изплатена от фонда, е 30 000 лева плюс начислената лихва. Тоест, получавате пълна компенсация. Това се отнася за влоговете както в лева, така и във валута. Изплащането на сумите обаче се извършва само в левове. Гаранцията на депозитите се отнася за български и чуждестранни граждани, както и за български и чуждестранни фирми. Ако вложител има парични средства в няколко различни банки, влоговете му са гарантирани във всяка една отделна банка до нивото на покритие отново на 196 000 лева. Темата ще продължи и в Панорама тази вечер. Гост в студиото ще бъде финансовият министър Петър Чобанов. Предсрочните парламентарни избори ще бъдат на 5 октомври. Това е датата, която обедини лидерите на ГЕРБ, БСП и ДПС на консултациите днес. Лидерът на партия Атака не присъства и не изпрати свой представител. Без официална покана обаче на срещата влезе лидерът на България без цензура. След днешния ден предстои среща на партиите при президента, за да продължат консултациите за приоритетите пред държавата. Днес не стана ясно кога сегашното правителство ще подаде оставка. В обявения час 12 лидерите на ГЕРБ, БСП и ДПС започнаха разговори. Малко след началото лидерът на България без цензура се появи в парламента и след скандал успя да влезе в залата за консултациите. След 3 часа разговори домакинът на срещата, лидерът на БСП Сергей Станишев, лаконично обяви резултата. Беше постигнато съгласие между партиите, участвали в тези консултации, да предложим на президента на републиката датата 5 октомври за провеждане на парламентарни избори. Това е първо. Второ, упълномощихме председателя на Народното събрание да направи среща с президента на републиката за провеждане без отлагане на политически консултации за гарантиране на реализацията на основните приоритети на държавата и преминаването към политическа стабилност. И трето, мога да ви съобщя, че партиите, които участваха в консултациите, ще подкрепят всички действия на държавата, на нейните институции за гарантиране стабилността на банковата система. След това изявление лидерът на БСП не пожела да отговаря на въпроси и не направи други коментари. По отношение на датата за изборите стана ясно, че дали е с компромиси или не, са избрали дата, която да уважи един от големите мюсюлмански празници. Ние все пак се съобразихме, че празникът ще е минал. Ако беше предстоящ празника, тогава би имало проблем с религиозни чувства и колегите биха проявили разбиране. Не случайно и тъй като някакси бягащата дата за избори беше 5 октомври, поради това, че никой не каза, защото на 4 бил празник религиозен на мюсюлманите, се предлагаха други дати. Аз затова предложих 5, защото ГЕРБ има много български мюсюлмани, така че не виждам никакъв проблем да се направят и на 5. Лидерите на ГЕРБ и ДПС не се ангажираха с конкретни дати за оставка на правителството, но дадоха знак, че темата е била обсъдена на консултациите. Отговорите им пред медиите загатнаха за възможен вариант да сформират нов кабинет в рамките на този парламент, който да продължи работа до вота. Сега вече парламента е нужно да работи този един месец, за да се направят всички законодателни неща. А самата оставка, вижте, това вече е съвършенно различен проблем. Моля ви, не искайте да влизам в анализ сега, защото може да е доста по-скоро. Да се надяваме, че сега всички ще бъдат по-мъдри, по-спокойни, по-внимателни в взимането на решение и се търси едно съгласие за спасение. То вече няма да се говори за правителство на съгласие, за спасение. По-добре е да съхраним волята за съгласие, за правителство на националното съгласие, за да не ни се налага после да умуваме за правителство на националното спасение. И Николай Бареков сподели идеите си с журналистите. Да се направи кабинет, който да бъде служебен и който да бъде стикован с господин Плевнелиев, така че да остане като кабинет, т.е. да бъде кабинет на националното съгласие в това Народно събрание
и да бъде договорен с господин Плевнелиев този кабинет след това да продължи да работи като служебен кабинет. Какво ще решат политиците ще стане ясно вероятно още в неделя, за когато държавният глава Росен Плевнелиев ги покани на консултации. Този път са поканени партии, които имат представители в Европарламента. Президентът изрази удовлетворение от постигнатото днес съгласие за датата на изборите. Европейските лидери номинираха на съвет в Брюксел Жан-Клод Юнкер за новия председател на Европейската комисия. Гласуването на кандидатурата му ще бъде от Европейския парламент в средата на юли в Страсбург. Лидерите обсъдиха и други въпроси, като дадоха 3-дневен срок на Русия за деескалиране на напрежението в Украйна. Още от Владислав Велев и Борислава Инджиева. Това ще бъде новия председател на Европейската комисия, ако номинацията му бъде гласувана от Европейския парламент, за което не се очаква да има проблеми. Жан-Клод Юнкер беше харесан за поста от почти всички държави, включително България. Заявих вече, че ние също ще подкрепим тази кандидатура. Една добра кандидатура. Най-яростният противник на Юнкер, премиера на Великобритания, остана изолиран в несъгласието си. При гласуването на кандидатурата, което е необичайна процедура, само премиерите на Великобритания и на Унгария са били против Юнкер. Британският премиер Дейвид Камерън не е съгласен нито с Жан-Клод Юнкер да бъде председател на Европейската комисия, нито с начина, по който става избирането му. Камерън се опасява, че Юнкер иска твърде много централизиране на Европа и може да забави реформите. Това мнение очевидно не се споделя от останалите. С изключение на Великобритания и Унгария, всички гласуваха за Юнкер. Вече го поздравих по телефона. Решението е резултат от продължителни консултации, които имах с отделните държави и с основните групи в Европейския парламент. Очаква се парламентът да гласува нашия кандидат на 16 юли. Очаква се на 16 юли да има извънреден съвет, на който да бъдат определени и номинациите за председател на Европейския съвет и на върховен представител за външната политика. По-рано лидерите обсъждаха и други теми и дадоха 3-дневен срок на Русия да помогне за връщането на украинските власти на 3 гранични контролно-пропускателни пункта в източна Украйна, както и да съдейства за освобождаването на всички заложници, взети от проруски сепаратисти в района. Срока изтича в понеделник, като не е изключено след това да има извънреден Европейски съвет и да бъде взето решение за по-строги санкции срещу Москва. Днес бяха подписани споразуменията за асоцииране с Грузия и Молдова, както и останалата част от подобно споразумение с Украйна. Документите обвързват държавите да спазват европейски стандарти в различни области, включително митниците, свободната конкуренция и контрола на качеството. Украинският президент Петро Порошенко удължи с 3 дни краят на обявяването примирие в източната част на страната. Прекратяването на огъня между силите за сигурност и проруските сепаратисти трябваше да изтече в 10 часа тази вечер. До този час бунтовниците трябваше да предадат оръжието си и да започнат мирни преговори. 18 загинали военнослужещи и 27 ранени. Това е равносметката, след като на 20 юни украинският президент Петро Порошенко нареди на всички участващи в антитерористичната операция в източна Украйна да спрат огъня. Наистина се борим за мир. Чакаме мира. Работим решително за това. Сепаратистите в източна Украйна приеха удължаването на примирието, а по-рано руският президент Владимир Путин призва за дългосрочно спиране на огъня, за да се даде шанс за преговори между представителите на Киев и на източните региони. Ние сме за пълно спиране на кръвопролитията на територията на цяла Украйна, в това число и по нашите граници. Антиконституционният преврат в Киев, опитите на украинския народ да бъде наложен изкуствен избор между Европа и Русия, разделиха обществото и доведоха до конфронтации. В жест на добра воля след месец в плен бяха освободени 4 от 8-те задържани наблюдатели на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Не такъв жест е обаче изказването на съветника на руския президент Сергей Глазев, който нарече украинският държавен глава нацист. Говорим с Порошенко като с човек, който ръководи част от Украйна в момента, но не и като законен президент. Европа накара Украйна на сила да подпише този договор, доведе нацистите на власт. Според Агенцията за бежанците на ООН, броят на хората напуснали домовете си в Украйна вече е близо 55 000 души. Газпром не вижда предпоставки за нарушаване на графика за строителството на Южен поток. Това посочи шефът на руския концерн Алексей Милер на пресконференция след годишното събиране на акционерите. По думите му, газопроводът ще мине от Русия до България по дъното на Черно море за диверсификация на доставките на газ в Европейския съюз.
Компанията зарежда газ в европейски хранилища и е планирано да бъдат заредени 5 милиарда кубични метра, съобщи още Милер. Не се изключва намаляване на доставките за европейски компании, които предоставят синьо гориво за Украйна. Газовите преговори няма да продължат, докато Киев не погаси задълженията си, подчерта още шефът на руския концерн. Вие сте с По света и у нас. След минути вижте. Скала се срути върху кола и затвори пътя Асеновград-Смолян. И още абонати осъдиха EVN Пловдив. Съдът постанови таксата за повторно включване е незаконна. В София линейка катастрофира тази нощ, докато превозваше пациент, пострадал при друга катастрофа – 15-годишно момиче. Линейката е блъсната от лек автомобил, който минавал на зелено, но не успял да спре. Катастрофата станала на кръстовището на булевард Стамболийски и Опалченска. Най-критично е състоянието на 15-годишното момиче, пострадало при първата катастрофа. Състоянието на детето с множество травми е стабилизирано. Шофьорът на линейката е с комоцио, лекарят и медицинската сестра са с множество контузии. Пътниците от леката кола не са пострадали. Шофьорът на лекия автомобил е 18-годишно момиче. То не успяло да се ориентира откъде идва линейката. Скално свлачище затрупа тази сутрин пътя Асеновград-Смолян, предизвика катастрофа и километрично задръстване. Няма жертви. Инцидентът стана в района на разклона за село Югово. Разчистването на пътя продължи през целия ден и движението вече е възстановено. В ранните часове на деня скална маса се откъсва до юговското ханче и полита с разрушителна сила към пътя. Повече от 200 кубически метра камъни помитат предпазната мрежа и напълно препречват и двете платна. Скалните отломки едва не убиват шофьор на лек автомобил, който в този момент минава оттам. След подаден сигнал на телефон 112, полицията блокира опасния участък. В разчистването на скалната маса се включиха работници от асфалтовата база в село Хвойна, техника, дори и алпинисти. Пътя остана затворен с часове. Километрични опашки от автомобили се извиха от двете страни на мястото на инцидента. Повечето от пътуващите приемаха спокойно извънредната ситуация. Малко бавно се справят и не спават работа. Бая голяма стена колоната. Те мрежи, като ги гледам, са тънки и не помагат. Нищо не задържат. Обилните дъждове са причина за новото каменно свлачище, смятат експерти от областното пътно управление в Пловдив. Оттам увериха, че работата ще продължи и през следващите дни. Едва след обследването могат да се предприемат някакви мерки. След 18 часа аварийните екипи успяха да възстановят напълно движението по пътя Асеновград-Смолян. Комисии от община Варна продължават да описват щетите по домовете на хората и инфраструктурата в квартала Спарухово. Геоложко проучване ще покаже кои къщи са в свлачищни зони и ще трябва да бъдат съборени. Пристигнаха и първите фургони, в които ще настаняват останалите без дом. В Аспарухово продължават да евакуират хора от 120-те опасни постройки. 80 от тях трябва да бъдат съборени веднага. Къщата, в която Нетка и Йордан са живели 10 години, рухна първа. Двамата вече са на квартира. Дошли само да видят как се отива домът им и да си вземат някои неща. Вземах да си сложа дрехите на квартира, дето ще вляза и чакам всеки момент фаргон да си даде. Жално ми, как сме го правили. Екипи на Енергото и ВиК прокарват ток и вода за фургоните. Първите 8 са вече разположени в бившия флотски район Сокол. Повечето пострадали обаче ги приемат като последна възможност. Искам фургон. Защо? Ако няма друг вариант? Ако няма друг вариант, да, вънка да си спиш. В Аспарухово само щетите по уличната инфраструктура надхвърлят 2 милиона лева. Заради високата запрашеност на въздуха, 12 машини мият денонощно улиците. От фирмата изпълнител командироваха и работници от София. Много има, много. Има поне още за седмица. Горе да умиеме. Доброволците продължават да помагат навсякъде. Проблемни все още са най-пострадалите от потопа улици Горна Студена и Гривица. Там калта и тинята се изнасят на ръка и теренът се разчиства, за да може да влезе техника. В единствения си почивен ден и репортерите на БНТ във Варна помагаха в разчистването на квартала. Към доброволците в Добрич се включиха и военни за възстановяването на града след наводнението преди седмица. От пожарната продължават да отводняват частни и обществени сгради. Водата все още не е годна за пиене, предупреждават от здравната инспекция. Втори ден в почистването на калта и тинята в ДКЦ-2 помагат и доброволци. Голяма част от апаратурата е наводнена и не работи. Благодарение на хора, които се отзоваха и ни помогнаха страшно много, тъй като те ни спасиха от нещо, което можеше да продължи един месец. Ние успяхме да излезем толкова бързо от това бедствие и да се справим с ситуацията. През почивните дни здравното заведение ще бъде дезинфекцирано и в понеделник част от кабинетите ще заработят нормално.
Камиони с помощи пристигат от цялата страна, част от даренията се разпределят в склада на Червения кръст. От началото на бедствието доброволците са осигурили продукти от първа необходимост на над 1600 пострадали. На хората непрекъснато се раздава минерална вода, но освен от почистващи препарати, имат нужда и от инструменти. Това са колички, лопати, кофи. Ние това, което до сега имахме, го раздадохме. В един от пострадалите райони в Добрич, около хуманитарна гимназия, е разкрит и пункт на БЧК. Водата се изтегля, обаче къщите са под всякаква критика. Памперси за децата, помощи, благодарим на Червения кръст. Военнослужещи от Шумен, Белене и Русе се включиха днес в разчистването, изхвърлянето на строителните отпадъци и почистването на канализацията в града. Трети ден жителите на Килифарево нямат вода. Пороите, които наводниха десетки къщи в региона, са причинили и сериозна ВиК авария. Въпреки че екипите работят по отстраняването на проблема, водоподаването ще бъде възстановено най-рано утре. Аварията е причинена от пороите и приливната вълна на река Белица още миналия четвъртък. Заради ремонтите водоподаването в региона е спряно в понеделник. След оттегляне на водата пропада шахтата, пропада бетонния блок и къса тръбата в основата на кривката, следствие на което се наруши водоподаването за град Килифарево и съответните още 4-5 села в този регион. Пети ден вода за битови нужди на хората се доставя единствено с водоноски. Запълним някакви кофи, да имаме някаква вода за измиване на ръце и седим и чакаме водата, защото всичко е свързано с вода. Не можем да мием малкото, което е останало, седи така с мизерията. Ходим в Търново да се къпим, по хотели, наемаме стаи да се къпим, така се спасяваме. Наели сме две водоноски от военното училище. Няма такава опасност от епидемия, а това, което осигуряваме за миене, за готвене, за битови нужди. Въпреки проблемите, отводняването на къщите и отстраняването на калните наноси продължава. Спасителни екипи и десетки доброволци продължават да помагат и на пострадалите хора. Пловдивският окръжен съд обяви таксата за повторно включване на тока за противозаконна. Магистратите преустановиха прилагането на 11 от действащите разпоредби от общите условия на EVN. Решението е по колективен иск, заведен преди година от Пловдивското сдружение за правна помощ на потребителите. Най-важната клауза, отменена от съда на първа инстанция, е събирането на такса за повторно включване след спиране на тока заради неплатени сметки след гратисния 10-дневен срок. Изключването трябва да се упражнява като крайна мярка. Трябва да е за достатъчно голяма дължима сума и трябва срока на неизпълнението да е значителен. След като това решение влезе в сила, EVN вече няма да може да изключва тока на потребителите в Югоизточна България без писмено предизвестие. В крайна сметка по този начин се определя, че самото дружество е проявило недобросъвестност, когато е включило тези клаузи в общите условия. И то се е ползвало от тях години наред. От EVN заявиха, че ще анализират съдебното решение и ще решат дали да обжалват. Действащите в момента общи условия на дружеството остават валидни, съдържащите се в тях права и задължения са си валидни. Тук в случая днес става дума за едно съдебно решение, което не е окончателно. От EVN допълниха, че вече имат проект за изцяло нови общи условия, който е внесен в Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Безработен от Момчилград ще лежи 3 месеца в затвора за кражба на 11 кебабчета и 13 кюфтета. Новината беше тиражирана хиляди пъти в социалните мрежи, а най-честият коментар беше за кокошка няма прошка, за милиони няма закони. Така ли е наистина? Това се опита да разбере наш екип в Момчилград. Само за ден 23-годишният Димитър Бакалов стана една от най-коментираните в интернет личности. Потребителите прочетоха как той е разбил вратата на този павилион и откраднал 11 кебабчета, 13 изпечени кюфтета, 3 айряна и шарена сол. Задържан от полицейски патрул преди да успее да ги изяде. Кражбата влиза в съда бързо. Бакалов прави самопризнания и постига споразумение с прокуратурата. Така той е осъден на 3 месеца затвор. Това, което не се знае, е, че Димитър има 4 присъди за кражби и десетки преписки за различни престъпления. Това наказание, което е наложено, стойността е ниска, но извършвано при условията на опасен рецидив. Димитър е дете на разведени родители, отгледане от баба си и дядо си. Криминалните му прояви започват, когато възрастните хора умират. Сега мъжът е безработен, защото никой не го иска на работа. Хората в Момчилград са раздвоени за случая.
Според вас редно ли е да има присъда за кебабчета? То нали знаеш, за милионери няма закони, за кокошкари има закони. Да, редно е, що ми казал. Сега Димитър е в затвора в Пловдив и, както казват в Момчилград, вероятно за него там е по-добре, отколкото на свобода. Все повече българи с психични проблеми стават жертва на международния трафик на хора за сексуална експлоатация. Това съобщих от Националната комисия за борба с трафика на хора. Причината за тази тенденция е, че престъпниците ги предпочитат, тъй като са ненадежни свидетели в съда и така делата се провалят. Въпреки това от ведомството отчитат намаление на общия брой на случаите на трафик през миналата година. Най-много са засечени в Германия, а повечето сигнали за трудова експлоатация идват от Великобритания. Отчитат се с 14% повече осъдителни присъди срещу трафиканти. От комисията ще настояват за създаване на фонд, който да помогне на претърпелите трафик да заживеят пълноценно. Идеята е парите за него да идват от конфискация на имуществото на трафикантите. Само за миналата година то е за близо 1 милион лева. Рисковите групи са млади български граждани, първо, жени и от малцинствата, като един от факторите се отчита ниско ниво на образование или липса на социална осигуреност, т.е. ниско заплащане или произход от по-беден регион. Вие сте с посветил на 7 минути. Българско национално знаме с внушителни размери ще посреща корабите в български участък на Дунав и трафика по Дунав мост 2. И още, заради човешка намеса, жълтата водна лилия е заплашена от изчезване. Защо това растение е важно за природата у нас? Европа се готви да отбележи 100 годишнината от атентата в Сараево, събитието, което разпали Първата световна война. В Босна подготвиха 2 отделни чествания, защото различните етнически общности нямат еднаква оценка за атентатора. Така годишнината потвърждава традицията за разделение в държавата. В източната част на Сараево откриха паметник на Гаврило Принцип. Босненският сърбин, който на 28 юни 1914 година застрелва австро-унгарския престолонаследник Франц Фердинанд. Атентатът в Сараево става повод за избухването на Първата световна война. За босненските сърби обаче атентаторът е борец срещу австрийската окупация на Балканите. Гаврило Принцип е бил свързан с партизанското движение. Сърбите го превръщат в герой. Митът за него продължава до разпадането на бивша Югославия през 90-те години на 20 век. След това той е наречен сръбски терорист. Босненските мюсюлмани и хървати вярват, че Принцип е действал за идеята Босна да стане част от Велика Сърбия. Европейският съюз спонсорира концерт на Виенската филхармония в Сараево утре, като символично начало на нов век на мир, на мястото, където е започнал старият век на войни и страшния конфликт, довел до гибелта на над 16 милиона души. Но за сега противоречията продължават и общностите в Босна тепърва трябва да търсят единен подход към общата история. Българско национално знаме с внушителни размери се развя на 25-метров пилон край средновековната крепост Баба Вида във Видин. Символът на българската държавност беше издигнат под звуците на химна, след което беше осветен от видинския митрополит Дометян. Малко след началото на българския участък на Дунав, родният рибаграник ще посреща трафика както по реката, така и по новия Дунав мост 2. Размерите на знамето са 4 на 7 метра и половина. За 18-ти път в София беше открит Международния фолклорен фестивал Витоша 2014. Организатор е район Витоша на Столичната община. Ансамбли от 9 държави и 3 континента ще представят най-доброто от своя фолклор на 3 столични сцени едновременно. Състави от Панама, Индия, Полша, Косово, Турция, Македония, Чехия, Босна и Херцеговина, България. 3 дни ще пеят и танцуват за българската публика. Нестинарски танци, дефиле в народни носи, концерти и пресъздаване на автентичен сватбен ритуал са част от програмата на събитието. Фестивалът продължава до 30 юни и се осъществява в подкрепа на кандидатурата на София за Европейска столица на културата. Най-ският международен фолклорен фестивал Витоша на културата 2019. Заради човешка намеса, жълтата водна лилия е заплашена от изчезване. Екип на фондация ВВФ работи за това тя да бъде отново възстановена, защото това растение е важно за природата у нас, разказва Благой Цицелков. Отправяме се към най-голямата и най-дълга странджаска река
Велека. Тук сме, за да стигнем почти до устието на реката, където може да се видят екземпляри от жълтата водна лилия. Заради човешката дейност тя почти изчезнала. Жълтата водна лилия е била много по-широко разпространена преди, но заради пресушаването на блатата по Дунавската низина, което хората са организирали, тя е много силно намаляла. Жълтата водна лилия е изключително важна за биоразнообразието. Големите водни растения са важни и за много риби, птици и други животни, защото им предоставят убежище. В корените им се крият доста от видовете риби, които се срещат в блатата. Опазването и закрилата на застрашени видове е важна кауза, защото изчезването на едно цвете може да доведе и до загубата на различни видове животни. Книгата "И рибите заплакаха за Велко Кънев" събира разкази за всеотдайността на актьора към професията и разказва лични спомени от приятелството му с автора и театроведа Димитър Стайков. Заглавието е вплетена и страстта на Кънев към риболова. На представянето в сатиричния театър дойдоха десетки колеги и близки на големия актьор. Георги Мамалев разказа някои от незабравимите си преживявания с Велко Кънев през годините, съвместна работа и прочете част от историите, събрани от Димитър Стайков. Така за всички в залата новата книга стана повод да си спомнят за Велко с голяма усмивка. То е това, което казваме за един човек, че има добро сърце. Всички хора, с които се срещнах, актьори, режисьори, сценични работници, всички те просто бяха изпълнени с обич към него. Седмицата до тук ни предложи широка палитра от значими събития. Кое е най-важното от тях? На сайта на БНТ решавате вие, нашите зрители. Гласувайте до неделя. Ето предложенията ни. БНБ и държавата категорични. Банковата система е стабилна, но има организирана атака срещу банки. МВР и ДАНС търсят авторите на слуховете. Политическите сили се договориха за предсрочни парламентарни избори на 5 октомври. Президентът започва консултации. Варна, Добрич, Килифарево и Дебелец мъчително се съвземат от страшните наводнения. Станишев избра да бъде евродепутат. Народното събрание успя да събере кворум и да го освободи. От Столичния регионален инспекторат обявиха днес, че след повторното преглеждане на резултатите се оказало, че седмокласниците с най-висок бал след първото класиране всъщност са двама. Освен Нина Димова, за която ви съобщихме вчера, със същия бал 35,963 е и Александра Костадинова. Тя също е ученичка в Софийската математическа гимназия и ще продължи да учи там. От инспектората поздравяват и двете момичета. А само след минути започва премиерата на операта Борис Годунов пред катедралата Свети Александър Невски. Спектаклите на суперпродукцията са посветени на 100 годишнината на Борис Христов, 80 години от рождението на Николай Гюров и на починалия преди месец Никола Гюзелев. Със суперпродукцията се отбелязва и 90 години от освещаването на храм паметника Свети Александър Невски. Режисьорът Пламен Карталов е известен със своите мегапродукции на открито и този път спектакълът му няма да разочарова публиката. Репетициите бяха недостъпни за любопитните зрители. Ясно е обаче, че на огромната 50-метрова сцена ще има близо 400 артисти. Солистите Светозар Ангелов и Мартин Цонев ще се редуват в ролята на Борис Годунов. Диригент на спектакъл е руснакът Константин Чудовски. Сега, време е за спорт и Сашо Йовков. Днес световното почива, но пък стискаме палци за Григор Димитров. Здравейте, точно за това влизам с успивка. Григор изоставаше, загуби първия сет, загуби третия, успя да стигне до 2-2 и в момента води с 3-1 след малко подробно след спортните новини. Стискаме палци. Това, така се разделяме днес. Хубава вечер. Приятна вечер.